Необяснимо явление събира опашки от вярващи в македонска църква и иконите в храма Свети Димитър в Скопие променят цветовете си, като най-често това се случва с ореолите на светците. Те започнали да изсветляват и да сияят пред очите на богомолците. Местният свещеник определя случващото се като истинско чудо. Всичко започва на цветница. Стенописите и иконите в храма Свети Димитър в Скопие започнали да блестят, сякаш невидима ръка грижливо ги изчиства. Така свещеникът на храма описва видяното и добавя, че златният цвят става по-отчетлив. Според свидетели, бледо-червеното преди сега се вижда по-ясно. Обновяването започнало от фреската Въведение на Пресвета Богородица на влизане в църквата. Новината бързо привлече опашки от богомолци. Дойдох преди час и някои икони, които тогава бяха почти черни, сега са с светли цветове. Църквата беше посетена от главата на Македонската православна църква, архиепископ Охридски Македонски Стефан, както и от премиера Никола Груевски. Храмът Свети Димитър е построен през 1727. Църквата пострада при силното земетресение от 1963, но иконите в нея оцеляват. Според македонската преса, феномен подобен на този в Свети Димитър е бил забелязан само в църква в Русия през 30-те години на 20 век. Точно в 12 на обед музикалният... Великденско чудо в Македония. Икони в църквата Свети Димитър в Скопие започнаха да сияят. Научно обяснение за случващото се няма. Слава! Иконите в църквата Свети Димитър в Скопие датират от 17 век. Годините и незгодите на времето лека по лека развалят рисунките. Повечето стенописи са почернели от горенето на свещите. И така до неделя. Ден преди началото на Страстната седмица се случило чудото. Ореолите на светците засияват, а крилете на ангелите стават по-ярки. Ова е голема благодат Божия. И ми е драго, що се случва ова во нашава земја, во нашиот храм. Тука сум крстена јас во овој храм. През 1963 година Скопје е разлюляно от разрушително земетресение. Въпреки, че повечето сгради са изравнени с земята, иконите в църквата Свети Димитър оцеляват.